знае, че след това нещо се маха. Разбира се. И това си е дъска за гладене. И госпожата си има ютията и това е най-доброто решение. И изглажда всичко. Защо сега ето изто ще я хване там отстрани. Банката също така и изнасят всичко. Така, добре, вие сте, кажете две думи за себе си. Астер-шоу. Астер-шоу. Съпругът ми. Защо Астер-шоу? Защото преди много години бяхме степ танцори и бяхме се изкрасили на водосте. Малко степ да вида, а? Малко степ. Малко. Момент, добре, сега нека да правим едно влакче. Добре. Защо спряхте с степа, бе, да не би нещо и се подбиха колената? Не, петите ни се подвиха. Добре, и правите фокуси. Да. И я да видя. Може и с вас да направим нещо. Да. Миналия път ме караха на пълния си крак тук да подпирам разни хора. Много е лесен фокуса, не боли, само секунда. Нещо финничко, нали? Финничко, елегантно. Елегантно. Така. Да. Ето това въженце. Ето, леко въженце, елегантно, нали? Вижте го. Може да има някакъв секрет. Добре, ето сега. Раз, два. Раз, два. Хоп. Така. Втори път. Един път. Втори път. И трети път. Добре? Да. Сигурно е, нали? Да. Сега да вземе едно по-голямо въженце. Това за мен ли е? Не за нея. Така. Така, добре. Застанете, господин Цветков, тук. Така. Аз ли да държа? Да. Един път. Да не удушиме жената нещо. Два пъти. Подавай. Така. Три пъти. Чужда, ама после ще ми съдат. Така. Сега да видим през ръцете един път. И аз ли да правя такива? Разбира се. Така. Така. Добре. Момент, така. Така ли? Така, Нали така? Добре. Как е? Сега, аз връзвам един път и вие връзвате един път. Да. Лекичко само. Добре. По-силно, така да бъде. Не знам сега. Добре. Все пак е Айде вашата сега съпруга. отзад. Не е моята. Ако беше Отзад. моята, да съм я вързал много хубаво. Айде сега вържете го. Още един път силно. Още и път силно. Да. Оп, готово. Така. Значи един път, два пъти, три пъти и отзад четири пъти. Мила, влез в Благодаря. обръча. Господин Цветков, влезте и вътре и вие. Да. Така. Правилно ли е така? Не. С лице. А тя защо трябва да е? Защо трябва да е зад мен? Не може ли да застане пред мен просто? Не. Не може. Добре. Не. Добре, Така. айде давайте, че Сега. нямаме време. Внимание. Но! Две, три! Така. Не мърдайте. Точно така. Така. Едно, две, три, четири! Така. Елате. Така. Момент. Нека да видим сега. Така, отзад. Развързваме веднага. Раз. Така. Два. Три. Може ли да ми помогнете? Помогнете ми от другата страна. Така. Четири. Защо само за копи? Така. Благодаря. Така. Едно, две, три. Така. Благодаря. Така. Един момент. Господин Цветков, заповядайте. Сега искам за протокола. Сега вече аплауз. Благодаря. Така. Значи за протокола искам тук да уточниме две неща за протокола. Аз не съм участвал по никакъв начин. Седях си, главното, което се стисках здраво, нали, защото все пак тя беше зад мене и беше така опасна работата. Стискал съм се здраво, нищо, по едно време само хоп, так,
взеха ми секото и това беше. Приходите бяха, значи нямаш нагласен. Не, няма нагласен. Няма нагласен. За да се разбере, че нищо няма нагласено, нека да използваме вашата система. Да? Така. Няма. Край. Това ли е? Ма аз нямам сако. Така, Има една секунда. Една секунда. Нямаме време. Добре. Благодаря ви. Беше ми много приятно. Довиждане, благодаря ви. Благодаря ви. Така. И